И здравейте хора, аз съм Тони Дърбаклив. И както виждате, днес играм GTA 5. Съжалявам, че толкова много време не съм качвал клипове изобщо. Но сега качвам на GTA 5 Story Mode. Сега ще правим тази мисия с Майкъл, понеже тук що влязох в GTA-ката и ме пусна до нея, а тя най-близо. И мързиме да ходим до другите, така че започваме с тази мисийка. И мятаме се от колата и започваме мисията. Екстремен ден. Хопа. Добре. Започваме. Аз ще включа да се чува в клипа. Деня се върти. Ядеш си чипс. Сапунка сигурно гледа. На какво играеш? На CSGO ли е? Пречи ни да гледаме. Сега ще го напляскаме. CSGO-та набия, бе! Аре, набий го. О, е! О, браво, Майкъл. Why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want, to be hit by your son? Yeah. No. I just want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. Той се разрева за телевизора. Нали си богатил и ще купи по-хубав. Играй на топка. Опа. Какво ще правим? Джими? Байк рентал стенд. Нещо за мотори или колела. Аре, качвай се повече, ще бутна. Ще бутна, бе! Аре, влиза. Добре. Айде, бе. О, айде, бе, дръпнете се по дяволите. Добре, минавам тук. Ама исках да го напляскаме, Джими. Да разбере. Че за хубави видеоигрите, въпреки че това в момента е видеоигра. Добре, тук минаваме. Ау! Excuse me. Ще изхвърля от колата, бе, моква е. Карай надалече. Добре, ще чета нечи коментари. Значи, един от коментарите е снимай на компютър на някоя игра, освен Happy Wheels. И също снимай по-често на Happy Wheels. Ами, братле, да, сега ще правя втори епизод на Happy Wheels, но не знам дали ще игра на компютър. Ще игра, но не знам. Добре, и стигнахме до тук. Какво ще правим? Къде отива? За тези колела. Това са тези колела. Аз ще ги смажа. Селект шига. Трябва да си избирам колело. Да карам колело с него. Добре, най-хубавото.
Това там е прекалено малко. Ей, това ми харесва. Добре. Ари, на къде? На другата страна. Ай, ми, защо ми на тебе? Чао. Ако загуби, трябва да направи нещо за мен. Еми, губиш. О. Да, наистина губиш. Дар там. Епично, най-епичното нещо! Майкъл кара колело! What? Акула? Пясъчна акула. Това ще могаш? Добре. Прескачаме малко трева. Прозвуча се, но говоря за друга. Шит. Не от тука, е. Не, сега ще ми мине. Не мине. Ей, браво на нас. Ще бусна и тебе. Ей, тебе искам да бусна. Да, бусната. Супер. Чаках, че Джими, ако ме не стигне, какво ще правя? Сега стамината ми ще падне бързичко, така че накрая ще забавя. Гледам да не бутам сега никой. Там. Изпуснах се воя! От тук. Добре. Давай. Ами, Джими губи. Пардон. Та вика полиция. Къде ще викаш пък и ти полиция, бе? Тебе ще бутна, обещам ти. Хайо. Фаталити. Жив ли? Не, убих го. Жалко. Стамината ми пада. Това, когато отдолу стана червен, живота значи ми пада стамината. Бих го. This is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford, so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her life and data... Желано е истина. Истина. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a... Тя е в лодката? You know the kind of boat. The one that makes a... Той каза, че тя е в лодката. Drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? Че ме да вземем. Значи, казахме му, че ако лъжи, ще го набием. Хайо! Скачаме към една лодка! Ще набием сестра си! Имам предвид дъщерята си. Ако говорим от гледна точка на Майкъл. Да набием дъщерята си! Дойде тя, защо подявате в тази лодка? Си прави купонче. Магайни, като някакви големите мъжаги. Го Джими отзад. Това е малко. Точка, човек. И като големите мъжаги, без лодка, без нищо плуваме. Ето я. Ще ги... Дано ги изтребим. Сега сигурно всичките ще ги убием. Поне аз така бих направил. Вайда ножовката от сега. Ще ги направя на пехтия. Тук си има джетове. Това е супер готино. Дано може така да срещаме по някое време така в океана лодки и да ги взимаме. Това е от тук. Давай, проникваме в лодката. Оле, сега представи си тя да не е там. Не, ето е. Това тя ли? Това е тя. Тая прави стриптиз. Те са и приятели. Порно. Те говорят за порно. Няма да казва. Той ще го направи на нищо. Де.
Един го убих. Те сега ще ни преследват. Охо! Само се опитай! Добре, преследват ни. Бягай! Айде! И сега на къде? Добре, влизаме тук, не! Стреляй! Един го убихме. Убих ги. Не трябваше ли? Така да беше казал. Да си шаркла. Някаква морска акула. Се казва тоя. Добре, страна. Махайте се! Добре, иначе не трябва да ги убивам. Добре. Опа, те идват след нас. Сега се ме стреляли. Ако стреляте някой, прострелите дъщеря ми. Опа. Опа. Майка ме пиян. Още са зад нас. Давай, тате, това е Лос Сантос. Ще удариш? Няма се удара. Прецаках се! Не се пребиха. Сега какво? Ще ми кажеш ли? Не. Цепелин! Нацепин! Не, ответ ще ги убия. Така. Стрелят. И спряха да ни гонят. Самолет! Добре, трябва да те върнем при Джими. Го лодката, там. Добре. Това ще готино. Там ги стрелям. Къде е Джими, бе? Той не беше тук, бе. И нали Джими като по-низгубеняк гледаше. И даже и това не правиш. Готово. Сега да иска да им пребие, защото казахме. Добре, ще трябва малко да скипваме, защото вече клипа напредна доста. И Mission Passat Daddy's Little Girl. Момичето на тати, малкото момиче на тати. Да, точно така се превежда. И ето ни нас, пушим си цигарка. Кефче. Добре. И сейфваме. И добре, сега да отключихме дрехи, моля ти са. Не сме. Добре, отключихме нещо друго. Добре, да се тренираме и да бягаме. Добре, това няма да правя. Добре, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви харесва. Ако ви харесва, дайте лайк. И да, ще се видим в следващия клип. Чао!